По мое мнение, много граждани изглежда не могат да го осъзнаят това нещо. Може би времето ще покаже. И Атака, и по нейно подобие РЗС са създадени, ако не изцяло, с активното участие и помощта на бивши и настоящи тайни служби и ползват пари. Дори за Атака се говори, че им се помага от КГБ. С каква цел обаче? Ами това е с цел да подърт едно недоволство в хората и с цел да точно колебаещите обезверени хора да се придърпват натам, за да не отиват към истинските демократични партии. Това е моето мнение. Да, а как си обяснявате, че такъв тип партии, като Атака, като РЗС, Лидер е малко по-особен случай наистина, получават все пак една доста стабилна подкрепа? Разбира се, това с начина на говорене, обезверените и хора, които не обичат да вникват в политическите събития и да ги разглеждат в дълбочина, те дори се ласкаят и добиват едно въодушевение. Дайте сега, ще им вземем парите, ще разпределим имуществото на богатите, ще ги вкараме в затвора, НАТО е вредно и така нататък. Тези неща бедните хора някак си ги гълтат така безплатно. Да, звучи като мехлем за наранената душа. Точно наистина. Така. Това е механизма, но много хората не искат да го замислят, даже се дразнат, когато им се каже това нещо.